Подолът и будата, предшестващи зимата, отново поставиха на изпитание хората в бургаският квартал Долно Езерово. Заради окая на инфраструктура в квартала, улици отново се превърнаха в езера, а тротуарите в разкаляни коларски пътеки, по които долно езеровци трябва да се движат с бутуши, за да прегазят и кълта, и локвите дъждовна вода. Проблемите на масните обаче далеч не спират до тук. За капак някои от тях останаха на студено с часове наред, заради безхаберно отношение на управници и институции. Семейство с три малки деца, което живее на улица Астория в непосредствена близост до здравната служба в Долно Езерово, бе принудено да зъзне в бурята заради паднал клон върху жицата, която захранва къщата им. След като безкрайно дълго се лутат и звънят на дежурни телефони в EVN, за да изпратят екип, който да отстрани аварията, накрая получават от EVN съвет, че трябва да се превърнат в майстори и сами да се оправят с извънредната ситуация. Просто няма кой да се погрижи в такива моменти. Дойдоха от съответната служба, мисля, че Иван не беха. Погледнаха там стълба, казаха, да, електромера ви е горе, значи ни от електромера до къщата, проблема е ваш, оправяйте се вие. Ние нямаме ангажимент, качиха се на колата и се заминаха. Забравени от институциите и местните управници, Марина и семейството и викат неволята, защото просто друг избор нямат. Дървото, от което е паднал клона, е в двора на здравната служба, общинско място. Но местното кметство явно е заето с предизборни грижи. За нова победа, вместо да реагира веднага и осигури топлина на децата, умува дълго и едва в края на деня праща хора да махнат прословутият паднал клон. Но не е да поеме ангажимента да помогне на избирателите си, монополиста EVN да им пусне тока. Окончателно се убедих, че ние живеем в едно абсолютно време, което е пълно безхаберие от всякъде. Няма кой да помогне за нищо. Няма към кого да се обърнем. Ако се обърнем, никой ни не обръща внимание. И всичкото това рефлектира естествено върху нас и ние не можем да направим. Безсилни сме да направим каквото и да е. Сега Марина и семейството й се заканва да искат обещетение от местното кметство заради падналия в двора им клон и нанесените щети. Студуването на бебетата те оставят на съвестта на управниците, които очакват пак долно езеровци да гласуват за тях. Но те са огорчени изправо, защото за тях, както и всички други, се сещат само по време на избори, а накрая в неволите си остават сами.